Здравейте, аз съм Крис от KMA. Групата все още не е толкова известна. Дори имаме 59 последователи и днес ще учим интрото на Master of Puppets. Нека да намалим малко, че е вечер сега. И нека да почваме. И така, ето ни, малката попада светлината, обаче все пак да, както виждате, сега не съм толкова. Просто не съм го упражнила от това време. Значи първо имаме ми минор, това е акорд. Да не звуча като няма такива бабушки, които ви учат на китара. Е така. С тези два пръста, с които искате, просто така правите. И удряте. После правите едно баре. И става така. В по-бавни стъпки. Средния пръст, където искате го държите. Не си мислите, че показвам средния пръст. И така. И после разбрахме ли сега? Нека повторим. Ако искате по-бавно. Така, това е следващата част, която ще научим. Не е последната. Малко много добавя светлината. Така, както и да е. 2 пъти 6, после 12, 2 пъти 6 пак и 11. За да го направите по-бързо и по-ефективно, се прави. Ползвайте повече пръсти. Майка ти как ми падна. И от началото, нали спомняте, след